Любомир Алеко Константинов. Последните 2-3 години така доста наши съотечественици, на които очевидно Алеко Константинов е любимец, отидоха до Чикаго без да се върнат назад. Ти не си ли мислил да направиш нещо такова? Аз не мисля, защото той има един разказ невероятно на факт. 300 души на черни връх, мисля, че е по-добър и... А, ти предпочиташ да ходиш до черни връхи назад. Да. Добре, момчета, благодаря ви. Ако сме живи, ще видим. Да. Успешен старт ви желая, до вечера ще ви проверя. Остават броени секунди. Разбира се, това е върхът на абсурда, е сегата около този странен маратон, но с него тримата участници съвсем сериозно казват: всички вие станете и заемете своето място сред природата, а постиженията си те посвещават на всички, които се борят за съхранението на природата. Отново с маратонците, след 10 часовото борба, ще бъдем малко по-късно. Сега музикален поздрав. Музикален поздрав за 19 Борисовата градина, лятната естрада. Николай Йотов. Николай, без проблеми с километрите за себе си, без проблеми и с тези пред него. Николай Локмен, ритъм в устите и вятър. Когато вятъра го няма, той го създава. Сашо Илиев. Сашо е един човек с много маски. Намира се на 153-я етюд в момента. Направил е две почивки от по 10 минути. Подхранва се с банани, сок и шоколад. Място за криза няма. Валери Георгиев. Валери е пробягал за тези часове около 70 км. Лявата маратонка не му стиска, не го стяга и дясната. Подкрепя се с сокове, шоколад и фастъци. 24-часов супер маратон. 24 часа и всичките са техни. Така беше на пак той. Събота, 9 часа сутринта. Да видим какво става с участниците. Сашо все още жив. Полезачът Ники, оп, и той идва. А, ето го и маратонецът. Последни, броени секунди, дами и господа. На пътя да завърши първият демократичната история на България абсурден маратон. Просто потресен съм и тримата са живи. Ова си за маратонците. Сашо, можеш ли да следиш със сцената? Удивен съм, момчета, как успяхте да направите този маратон без две изключително основни неща, които се изискват за всеки маратон? Линейка и туалетна. Просто не мога да разбера. Можеш ли да кажеш нещо без това? Мога да го свържа. Да, какво ти се прави в момента? Много ми е трудно да кажа в момента. Бих отишъл някъде на море или на друго място. Добре, приятно прекарване. Песо, ти? Искаш ли да играеш пантомима, например, в момента? Не, искам да си почина. Мисля, че 24 часа стигат. Добре. Ники, ти? Можеш ли да кажеш нещо? Я съм на същото мнение. Мисля, че 24 часа стигат. Добре. И вид за маратона мога да го кажа. Желю, Желя срещнал Валери и го питал: какво ще правиш ти тук, бе, вчера? И той казал: ами ще тичам цяло денонощие. Той казал: бягал тук, бе, и така 24 часа бягал. Така е. Сега ще оставим състезателите да си починат. Повече информация от студиото.